Божидар Велесков, тук с мен е Наско Проц. Какво става, приятели? Ние днес ще продължим нашето двойно оцеляване, Да. като излезна от мината и направим неща. Сериозно нямам никакви айтеми. Сега в момента ще няма да пускам зомбита, докато излезна, защото ми е притиснено. Не искам да почвам да умирам. Сериозно? Именно запалва супер. Абонирайте се за нашия канал Pizzaman, пишете коментари, идеи и всичко, каквото ви хрумне. Мали ще падна в алта. Щях да се надъхам. И в нас, къде я намери си мина? Ма нещо мисля. Може и да не излизам от мината, може да покупаем малко. Добре, излизай вече, що стана. Но ще излезем, за да сме двамата, да се пазим от зомбитата. Само след като минал. Диаманти! Да. Ето ги! Диамантите! И хора, нашия късмет започва да се обръща. Да, хора. Имам чувството, че ще намерим и по-хубави неща с времето. Кажи ми, че има майран кирка. Ето я! О, хора, това беше вече тро. Един диамант, един. За пак е диамант. За една опата. Да. Добре, излизам навънка. Аз се бия с опатата. Да ви... Няма да правим опата. Си ги събираме. Може да си поставим цел да съберем диаманти. Може да си съберем цел. И целта да ни бъде да събираме диаманти. Чакай, защото за малко да запал къщата. Изгаси огън. Искаш ли си направим такава цел? Да съберем диаманти, много диаманти. Добре. Както... Знака най-великите ютубъри за мен. Знака. Знака Те имаха идея за емералди, но ние ще имаме идея за диаманти. Не кажете, че копираме. И Харито БГ е много силен на Майнкрафт. Двамата сладки си. Аз почвам се кацера нагоре. Айде, що ще умра, бе. Пусни зомбитата, Няма, аз трябва да се кача. Не ме страх. Аз му се бия. Ама теб. Аз само в мината. Аз се обикалям в мината. Ако искай сега можем, тъй като ние ще... това ли сме в къщата? Да. Искаш и след като събираме, като имаме ти цел да събираме диаманти, да си направим нещо като скриваещ в него. Дето в него да събираме нещата. Що излезна? Искам да се спомня на къща. Моя хора. Аз май намерих изход. Да, още. Ето. И приятели, мисля, че още не съм намерил прохода. Това ще отнеме време, затова че ти ако искаш там близо до къщата, почвай да правиш скривачите. Нещо скрито, да не се вижда, там си слагаме диамантите. Ето само те, диаманти. какво става? Къде? Ето. О, да, верно. Здравей. Бяй да се кача. Какво става? Само ми падат рахти. Ето един загубеник. Измамник! Не. Има ли отгоре нещо, което... Стига да е! Айде да Дай ми спим. киката, Ще ти дам всичко, като се Аз ще бия. Дай ми пускам зомбитата бързо. Опа. Стига, ще ги дам горе, айде. И за какво си направя рамечка, ти у мен? Не, Не, ти у мен. Айде, качи се бързо. Че пуснам зомбитата. Лягай си. Леко. Лейка. Я ми ги дам. Добре. Какво трябва да ти дам? Лопатата си е твоя, нали? Айде. Остави ги в честа. Добре. Имаш лопата, имаш такова. Още пусти много. Мисля, че друго не имам. Твое. Ето, това не съм умрел. И киката. Кирката си беше моя, си бях направил. Те са две. И айрон меч имаш. То си е мой. Има айрон. Къде е? Ето го един меч.
Оставих си айрон да се пече, нали нямаме го взимаш. Ето стане колко. Не го взимай, бе, направи просто колко айрон. Кой ми да се? 8 айрон има. Добре, искам да се мия сега. Ама аз не съм ги взел. Не се ли? Не съм. Вижте те питай къмички. Ай, къде е айрон? Затова не се цика така. Добре, направи си за те бутуши за мен. Панталони. Нямаме айрон. Добре, стигам да правя скриваща. Аз взях айрон, бебе. Аз ще намеря територия за скриващите ми. Кой запали зомбите? Я да гледам битката. Клипаше 14 минути и ето времето ни започна да тече. И това ще се погрижа набързо. Виж, бе, мъмната дядко. Намери глина. Къде? Под водата ли? Сега идвам в патата. Тя ако знаеш колко е малко. Тя малко бе не си заслужава да идваш. 12. В клас чест има 30. Глина. Глина. Дай ми един чест, бе. За сега ще са тук. Или нека. Не, аз ще направя стайка. Виж, изкавих айрона. Виж какво? За бутушки, за панталони. Добре, бро. Аз имам пината. Ай, чо. Имаме ли факли? Не казвам. Да. Ай, са нагоре. За кола. Спока имам бръчки. Оплата имаш ли айрон? Нещо. Да. Тук има камън. Ето ти метална. Добре, благодаря. Дай им факли. Ето ти кол. Ще устрои ли? Да, и факлите. Няма ти дам факлите. Дай ми ги, дай ми. Ще нареда тук ми. Вземите. Още трябва ли? Не. Тук за теб още наредих. Още добре стигат ти. Аз даже го върша на мен и още колко. Добре, айде да стигам да строя скривачето. За сега ще... Пък, изпуснал си айрон. За сега ще е някакво Що си обикновено. изпуснал айрона, бе? На глава. Намерих айрон, докато си купая. Супер. Значи, и от това рече напочвам скривачето. Нещо ми... Направи стълби, ако можеш. Що ме дисконектна? Не съм. Ай. Интернетът прекъсна. Не, чак. Готово прайс. Не, готово. Ето, връщам се. Да, това беше, извинявайте, лак. Да. Лак системата. Ето, виждам. Системата прегря. Вътре ни. Оле! Къде си, бе? Оле. Нещо, това скривач не ми харесва. Фък! Добре, са запълна. Ай, чао, махай се. Не мога. Нямам нещо. Ела, аз къде ги купа, събияй. Не прави толкова голямо, няма да е толкова голямо. Айде, бегай. Бягай се, казах. Само удреш, бягай се да ми найде. Аз ти пак в момента. Чао. Тук има листа, да знаеш. Ай, не ми се антитетно супер. Тук има 5. Значи, тук ще се качва. Може да ме и диамант. Да, бе, да. Не, бе. Не сме обиколич. Айрон и... Сигурно този епизод ще направим само тези работи. Тягай си се отдърам факт. А да видим още.
Ще, защото някакво зомби ще ме бие. Добре, тук ще е честа. Но ето, че фалирахме на дърва. Аз отивам за дърва. Ма само да направя стълби. Правя чести, айде. И приключваме клипа. Толкова мало. Еми, то без това няма даже време, сигурно. Той има още 4 минути. Затова чак бързо да отивам. Поне за дърва. Чест има ли дърва? Ето тук има едно голямо дърво. От него ще да се събере. Аз съм много надълбоко в мината. Лелеле, малеле. Гръмна ни къща, не ми казвай това. Не е гръмна къщата. Гръмна покрай мен. О, намерих голд. Има убити. Виж? Да. Аз по намерих... От Макс сърца как ще гръмнеш Това на е гръмна? най-хубавата изненада. Голд! Браво на теб. А при мен, ако знаеш колко хубави изненади има. Крипари. И глина. Ай, като гръмна намери глина. Супер. Имах само те сралчи. Знаеш това е... Брадвата в мен ли? Изненада. Защото има... Си изкачвам с айгън. Ма няма и меч и те работи. Да ти кажа моите изненада, знаеш това? Си изкачвам с айгън. Има още работи. Чупан в лава. Взех ли си го? А къде ми е меча? Оли, смутно да се толкова айгън. Ох, легко съм да падна в лавата. И ще после да го видя. Давай така безследно ми изчезна меча. Ох, мам! Ето го намери. Мале, за малко да се раси. И много глина го намери. Аз па щех да падна в лавата. Аз пътък му чух, че почва да... с такова крипаре и полудях. Добре, бързо отивам да направя чест със стълби и ще приключим. Имам 14 такова айгън. Ай, стига, бе! То айгън, когато там мина за айгън. Аз май намерих. Диамант! Да, бе. Не! Ого, ето, че за този епизод дори намерихме хубави неща. Ето и той намери диаманти. Кажи ми, че са повече от един. Не. Повече са. Повече ли са? Да. Ти кажеш ли колко са? Колко? 8. Да, бе. Не. Виж. Ого, ето той намери 8 diamonds. Не на място. Значи вече имаме 9. Целта ни се подобря. И 3 голд имам. И 15. И, окей, хора, това беше от нас. Не забравяйте да се абонирате. Кажи чао. Чао.